Здравейте, прекрасни приятели! Аз съм Венера Василева от Health Again и днес искам да обсъда с вас една тема и тя е свързана с цигарите, която досега никога не съм я разказвала на абсолютно никой и днес реших да ви споделя какво ми се случи с цигарите. Аз бях пушач изключително активен. Пушех по 2 кутии на ден цигари. И с тези 2 кутии си пиех по 4-5 кафета на ден, защото смятах, че кафето върви в комбинация само с цигари. Няма как да се пие кафе без да не се запали цигара. И така, в един момент започнах да забелязвам, че тези 2 кутии на ден започват много сериозно да ми пречат. И реших да ползвам няколко трикчета, които ми бяха казали, че с тях са отказвали цигарите. И аз реших да ги намаля и да се лъжа, като си взимам примерно не по 2 кутии, а си взимам една кутия, която беше тогава преди време по 10 цигари. Хубаво да е, но те не ми стигат, защото къде са 10 цигари, къде са 2 кутии? Не се получи. После ходих на една терапия, която беше с едни такива специални неща, които ти слагат на ушите, които са като точкотерапия, с идеята, нали, точно определените зони да те откажат от пушенето. Носих ги, едва ги носих, да ви кажа, нищо не се случи. След това реших, че най-добрият вариант е да ползвам пиявици. Сериозна работа, твърдо, ясно и категорично, защото аз съм решила, че ще отказвам цигарите. Ползвах тест пиявици, ефект нулев. И накрая, честно да ви кажа, се бях отчаяла, защото аз мятах, че никога няма да мога да махна тези цигари. Те просто много ми вредяха на тялото и на здравето и аз се чувствах изключително зле. Какво се случи? Явно една сутрин вече бях препила и кафета, и цигари и ми стана толкова лошо, като ви казвам, толкова лошо, че просто имах чувството, че край, приключвам, ще викам бърза помощ, защото ми стана супер зле. И тогава за първи път аз казах край с тези цигари. Няма да пуша повече и няма изобщо да посягам към тях. В интерес на истината, това, което ми се случи първите дни след като спрях цигарите, защото все пак това да пушиш над 10 години по 2 кутии цигари си е много, много сериозно нещо. И това, което ми се случи и което забелязах първото нещо беше, че аз имах уникалния навик да държа нещо в ръка. И започнах, понеже нямах вече цигари, ползвах солет.